Разговаряме с бившия национал на България и един от най-прогресиращите треньори в момента с днешна дата на България, Анатолий Нанков, който се явява и почетен президент на детски футболен клуб Звездичка. Господин Нанков, какво ви провокира да участвате в създаването на най-новия клуб в България, който така се явява? Това е една страхотна идея. Мога да кажа тук, че в Бургас се правят страхотни неща за децата. Просто липсваше така един клуб да обхване така една възраст от доста ранна възраст в детското развитие. От 4 до 9 години нашия клуб Звездичка. Мисля, че все повече деца, така обичащи футбола, искащи да се занимават с футбола, трябва да ги привлечем, да идват в нашия клуб и да тренират от ранна възраст, да се научат на дисциплина, на ред, така на колектив и такива неща. Защо трябва да има такива клубове в страната като цяло за деца? Дай Боже да има такива, защото децата, по принцип това е бъдещето на България, децата да се развиват, да обичат спорта, да тренират. Знаете, че нашата страна не е на добро место по затлъстяване на дечицата. Една от последното места в Европа по деца, които не се занимават с футбол. Ние трябва да променим тия неща и оттам трябва да тръгнем от дечицата. Тук общината в Бургас прави доста така хубави неща, доста хубави терени за подрастващите и трябва да просто да се обединят с добри треньори, които обичат футбол, обичат най-вече децата, да се занимават с тях. Да няма само първа стъпка, ами да има много следващи стъпки. В това естество добре. Основен двигател в този проект да се реализира в Морския град е вашия бивш възпитаник Петър Алексиев. Какво ви накара да му повярвате и да бъдете част от екипа? Пепи го познавам доста отдавна, бивш мой футболист. Така едно възпитано и културно момче, много амбициозно, обичаш главно децата. Това е неговото желание и неговата така мечта да създаде този клуб, да работи. Дай Боже да има повече момчета като него, треньори, които действително милеят за децата и така искат да създадат едно добро отношение и възпитание. Споделяте ли мнението, че родният футбол се намира в известна деградация и това е един от начините той да върне стария си блясък и що не е направо да говорим за едно възраждане на най-популярния спорт в света? Дай Боже, да, така е. В българския футбол няма какво да се така е доста поизоставяме от така европейските стандарти и във всяко едно отношение. Дай Боже, пак казвам, да се полагат грижи за децата, да се правят терени, оттам трябва да тръгнем. Не само в Бургас, в околията, Несебър, Созопол, тук околията около Бургас и не само в Бургас. Почнаха да се правят доста хубави неща за децата, дай Боже да не спираме и мисля, че това е пътя, който трябва да върви. В този смисъл ви направо си призовавате, че отбора трябва да разшири географията и дейността си за в бъдеще, да не се ограничава само за Бургас, ами да се тръгне на север, на юг, на запад, на изток няма на къде. Разбира се, да. В почти всички градове и не само големите градове в България, и малките градове трябва да се... Това е пътя. Това е пътя дечицата да се върне към спортните площадки, да спортуват, не само футбол, пак казвам. Децата обичат в България футбола, раждат се талантливи деца, дай Боже да ги съхраним и да успеем да създадем бъдеще голям футболист на България. Вие работите напоследък в чужбина. Това значи ли, че могат да се въведат така добре утвърдени методи в клуба? Аз държа да кажа, че в България няма лоши треньори. Напротив, сме на доста време така работим в чужбина и не мисля, че изоставяме от колегите си в чужбина. Просто нямаме условията, техните условия за работа. Всичко хубаво, което може да се вземе естествено отвън, го вземем и го прилагаме тук за нашите дечица. Това е хубаво. Опита, който навън допринася за утвърждаване за нашите тук деца. Примерно може да се помисли за в бъдеще и за интернат да бъде един затворен цикъл всичко. Това ще е чудесно, да. Се създава на един интернат, дечицата са заедно, да се учат заедно, да идват организирано на тренировка. Просто един така запълнен ден с просто децата да не се шляят по улиците и просто да са организирани, да свикнат на дисциплина, на училище, на ред. Последните години пак казвам, че държавата прави доста неща, общините правят доста неща вече за
така за спорта, това е пътя да се създадат добри условия за работа и нещата ще потръгнат. След като има такива детски клубове, просто нещата няма как да не тръгнат. От тук трябва да се започне. Това значи ли също, че общинска власт, държавна власт, че дори и спонсори трябва да играят в един тим? Заедно и с родителите, които между другото са неизменна част от всичко това. Разбира се, в България хората обичат футбола. Родителите, знам доста хора, които искат и децата им да тренират и да работят, да спортуват. Смятам, че общините, спонсорите трябва да се обединим и да направим по-добро бъдеще на децата. След 5 години къде се го представите тима? Дай Боже, така с доста добри условия за работа, доста добри треньори, освен Пепи и Алексиев, и поне 3-4 хиляди деца играещи в този клуб.